Добър ден! Честит празник! Готови ли сме да започнем с нашето тържество? Честит празник! Още веднъж, сега чуваме ли се по-добре? Нека да започнем с химна на България. На този ден, преди 135 години, след 5-вековно османско робство, България възкръсва за нов живот. Дълги, тъмни, тежки бяха годините на робството за българският народ, изгубил политическа и духовна свобода. Това бяха години, през които нашата самобитна, духовна и материална култура беше подложена на безмилостно унищожение, а народът ни безропотно теглеше робският хомот, наложен му с бич и ятаган от жестоката ръка на поробителя. Като светлина в мрака на 5-вековната нощ светеха само огнищата на българската духовност и хилядолетната ни история в многобройните манастири. От тях изтичаха освежителни струи, които кърмеха българският народ с християнска вяра и поддържаха националното му самосъзнание. Мъченици на вярата и усърдни книжовници съхраняваха духовното ни наследство, докато дойде времето на възраждането, когато великият хилендарец Паисий запалва огъня на националното пробуждане чрез изкрящата родолюбива история славяно-българская. От този момент насетне до победния край на руско-турската освободителна война пътят на нашият поруган и забравен от света народ е много кратък, макар стръмен и кърваво мъченически. На 3 март 1878 година е подписан Сан-Стефанският мирен договор, който слага края на една цяла епоха от нашето историческо развитие. Османската империя признава свободата на един малък, но корав народ – българският. И така България възкръсва за нов живот на картата на Европа. 3 март е доказателство, че жертвите от априлското въстание не са били напразни, че 15 000 доброволци, загинали, сражавайки се в руско-турската освободителна война,
са дали живота си в името на нещо свято, в името на свободна България. Пътят на свободата започва от хайдушките пътеки, минава през нелегалните комитети на Левски, озрява в саможертвата, изкачва стръмните сипей на Ботевия вола, за да достигне до днешната свещена дата 3 март. Да сведем чела в знак на признателност пред хилядите жертви, които положиха своите кости по пътя към свободата. Поклон пред светлата памет на героите и да пребъде България! И сега, скъпи гости, давам думата на учениците от предучилищната група, които много упорито се подготвяха за този специален празник.
А сега продължаваме с програмата на учениците от първи клас. Едно ново начало. Ден, в който цял един народ, българския, ликува. 3 март. Паметна дата в нашата хилядолетна история, а преди нея мрак, окови, сълзи и страдания. Детски вик разцепи въздуха. Мамо, не ме давай, не ме пускай. Искам да остана при тати, при теб и при бати. Страх ми, мамо. Искам... Мамо, не ме пускай. Стена българска майка, сълзите изгарят лицето за яничар и взеха детето. За братката бавно на рамената с флечи, а болката тя разкъсва сърцето. Ръцете безпомощни протягат се в тишината, но изгуби се детският образ да леч в мъглата. Плаче майката, плаче и гората, мрак обръща Балканът. Синджир с роби през буки минава, на него все млади девойки, коя от коя по-красива, уморени, изтерзани, но с очи пламенни, поглеждат и сякаш продумват: рубини не ставаме, по-добре да умрем. Една от тях в сълзи е обрана. Тя не може брат да прежали. Ръце си даде, крака си даде, очи си даде, но Яна не даде на турска вяра. Хайде със здравето, хубава Яна, очи си нямам да те вида, ръце си нямам да те прегърна, нозе си нямам да те изпратя.
господарка в султански сарай не иска да бъде. За всичко рано милее още купе. Няма там, ако провази, няма там стелита квизи, зиме с прашлян от брасли, лете с сива люлейка, няма там бяло кокиче, нито милушка да хъва, най-по-дир, ако знаеш ли, ако не знаеш, ще знаеш. На живота си ми господар, но на волята не си ми. Дойде на българина от теглелата. Нарами пушка и излезе в гората. Замъсти за отплата срещу тиранина. Индже, Стоян, Чавдар, кой не знае за тях? Добрин, Велко, Страхил, страшен хайдутен. Всички мъстяха за брат и сестрица, за първородна дечица, за баща и майчица. Горо ли горо зелена, имаш ли горо юнаци, и с тебе горо да ходят и аз при тях да отидам. Бездомен, без сън, без покой, под вънкашност, чужда и под име ново и с сърце порасло и за кръст готово и носи съзнание, крепост, светлина на робите, слепи в робската страна. Васил Иванов Кунчев Левски. Име голямо, име антично. Левски символ на смелост и родолюбие. Почвал си, ти свъм себе сина отчервал си. Аз съм Левски и имена и ниче име ще спомена. Левски беше обесен, Васил славно, посран и поблясък. Ти си с кръста равно. Дружина тръгва, отива. Пътят е страшен, но славен. Аз мога млад да загина, но стига ми тая награда да каже нявга народът. Умря си ромахът за правда и за свобода. Априли, лето 1876. Искрата пламва
и борба неравна спускат се Георги Измърлиев, Иларион Драгостинов, Стоян Заимов, Никола Обреченов, Панайот Колов, Тодор Каблешков, Георги Бенковски. Все имена оставили дълбока диря в българската история. Топчето пукна. Ако искате, ме заколете. Ако искате, ме обесете. Аз уших байрака и му турих знака. Смърт или свобода. О, шика, млади опълченци, венчайте България с лаврови венци. На вашата сила царя повери, проход от войната и себе дори. Спомнят и днес йощ Балкана, щом буря захваща. Спомня този ден бурен, шуми и препраща. Славата му дивна като някой ек, от урва на урва и от век на век. Българио, за тебе те умряха. Една бе ти достойна зарад тях. И те за теб, майко, достойно бяха. И твоето име, само като мълвяха, умираха без страх. С ли съм аз, земя като една човешка глава. До по-голяма ти не съм нужна. С ли съм аз, че твоята кръв е южна. Ще окрема, че от твоя цар вулкан. Какво че виха вълци и чакали из твоите полета и гори. Сонес, които бяха с теб добри, ти бе добра, но злите не пожали. И сега ще завършим нашето тържество с песента "Вятър речи, Балкан стене". Готови ли сте, дечица? 3, 4.